Това е Колтън. Искам да да ви покажа един тигър в естествения си хабитат. Гледайте всички. Мърдни малко, бе. Я да видим. Те са засрамени. Гледайте и се учете как се прави с престъпниците. Е така. Готови ли сте за изявлението? Ама- Така се прави. Да, така и вид, да. Майко ми. Чакай. Кой сме? Така ли стават повишенията? Така ли стават повишенията? Кой на кого го е подал? Ти си клекнал. Кой на кого го И е си му подал? го фанал? Майко! Той да не е 3 метра, че съм го фанал там. Ти се гордееш с това. Чуенга, ти къде се обаждаш, бе? Мина през Баре, две малко пишки да не, влезе не, в не, колеса. не. пречи. Само да кажа, като гледах това, напуснах туалетните и отидах отвън там. Чакайте, аз извън извадя тук нещо. съблекалката и той излезе с трупа с кони, първо после така. Ми толкова. Няма един сигнал, мисля, че ги фанат страх от нас и спраха да правят пръста. Аз ви казах, че Дигнахме си Алан вършил Райдер и работата. спраха да правят пръста. Чакай. Просто са на дискотека. Избери снимка. Аре, ми Какво не сме Един сменили банкет. формата? Не мога да имам апачи. брат. Ето, колеги, погледнете. Колеги, вижте. С колко си минал, Ибани питам. педали. Леле. Ти мене се опита, и мене. Ама то наистина е странно. Човека, ти си опитал, предложил той брак направо на се отъркал. всеки един човек от Сам полицията. пичи направо до- не се Няма обажда. такова нещо, не. На мен не Чакайте, е ще вярно, на мен Аз не. си умра си, ма. Време. Абе, какви сте архиви, Една бе, колежка бати да майко. каже, няма която да Човека, една колежка, няма да я кажа името, зад мен е точно. Някаква Илонка. информация има. Какви Е, конфирмации? Не знам за кого ми говориш. Уокър Как Бърнс. предлагаш правилно трепо? Аз сега гледайте. те горе съм. Това е от днес, да? Това от днеска ли е, бе? Майко. Така. Леле, майко. Така. Райдер каза ли да? Това ми изглежда повече на AI и искам да кажа само, че му предлагам А, не, да бъде партньори. Той за това е PBS. Ето пръстенчето. Кой го изкара това? Кой го изкара това? Кой го изкара? Качвам снимка. Качу. И май на всички си предложил, бе. Даже на мен ми предложиш. Да. На мен едно неща ми правиш по принцип, ако си изпълни. Опа. Не, Айде, Това е мой материал. Направо. Това дори не съм аз. На кого ми причитам? На тебе, на преди 2 човека. дена. Същия си, бе. Те е преди 2 дена. Кой каза същия си, бе, с такъв тон, а? Чак Харисън. Същия си, бе. Аз... Това е 5 Айде минути малко след снимката от възпитание. туалетната, само да кажа. Едно към едно. 5 минути минути с- след снимката от туалетната. Погледнете. Всички бе, За мене говорите. едно към едно. Баща и син. И Не, такива не, не, мръсотии да правят в Ужас. туалетната. Ужас. Никога повече не е скоро до затвора, никога. Тук се опитах да спася положението. Значи само искам да видите защо Чеминка печели темата. Ето, ти с погледнете тези още един снимки път те не колта. Вижте защо Чеминка печели темата. А, Защо Общо и съдята. по-скоро явно не му върши достатъчно работа. да. Между другото, аз не съм печелените едно дело, колега, това е AI. Верно е. Еми, значи не си свършил хубаво работата. Наистина, това е казано. Мета не го задоволяваше явно. Е, това е снимката. Добре, без AI е добре, че се прилича на Баба Люба. Верно, аз като с AI съм като маймуна, да. Съм. Виждали ли сте ме? Той е инсейн. Виждам един с палета бел униформа е там отзаде. Много... Не. Ами някои хора много обичат AI просто. Как мога обичате? дайте, бе, дайте. Оп, Колко е тази? Дето много Това е нова знаеш. фенс. Това е много фен. Ау, аз съм го объркал, значи Абе, извинявай, я го Диман. да при... Аре, Виксъм. Чуинга, моля ме научи. Колега, внимавай, че... Чакайте да видите Ще се занимавам с тебе. Чавинга да видите. Какво пак на мене? Ние го гледам през цялото време, май. Малко прибит от жени. Да. Аз се снимам. Изгаврен. Айде на банка. Оставих се, все пак са дами. 3, 4, 5, 7, 6, 10, 90, бе, Бленкаунчи. Аре, аз ще да. Ай.